ни свързва с тънък и невидим червен конец. Силна връзка, която никога не се къса, независимо колко изкривена, прегъвана и огъвана е. Защото истинската любов и съдбоновната връзка никога не умира, а само става по-красива. Вие, Мирослава Антонова Тинева, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Елизар Мариянов Запрянов? Да! А вие приемате ли Мирослава за своя законна съпруга? Да! Семейство Запрянови. I'm cutting away, moving away. I wanna stay in this tidal wave with you. I can't explain. Everything's changing. I wanna stay in this moment here with you. I wanna stay. На вас, Горчиво!